Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е Любомир Кючуков, бивш заместник министър на външните работи, дипломат. Ще говорим за последния Европейски съвет, на който лидерите поставиха акцент върху справянето с COVID-кризата и, например, Турция. Американският президент Джо Байден също взе участие в срещата. Здравейте и добре дошли. Добър вечер. Благодаря ви, че сте тук. Откъде почнем? От това, че Джо Байден се включи в Европейския съвет, може би безпрецедентно за последните години. Да, както твърдят, от 11 години насам не е имало участие на американски президент, т.е. от Барак Обама, в работата на среща на върха на Европейския съвет. Тя беше знакова, дори именно повече знак, отколкото съдържание, бих казал в конкретния случай, защото съдържанието беше изнесено на предишната среща на министрите на външните работи, където участваше на държавния секретар Блинкен. Но беше знакова в смисъл това, че тя трябваше да покаже съвършено новия подход на американската администрация към трансатлантическото партньорство, готовността да се възстановят връзките и сътрудничеството в периода пост-Тръмп и също така да се оформят основните линии на геополитическо взаимодействие между Европа и Съединените щати. Какво си казаха евролидерите и американския президент? Това, което по принцип се обсъжда в момента в отношенията Европейски съюз щатите, аз би го разположил в две плоскости. Едната е в геополитически план и спрямо трети страни, където очевидно ще се търси едно много широко, бих казал, демонстративно дори на моменти разбирателство. Тук става дума и за отношенията спрямо Китай и спрямо Русия. Също така по основните международни проблеми. А другото е в двустранен план. И тук имам предвид преди всичко икономическите и търговските отношения, където част от натрупаните въпроси, те са достатъчно обективни. Там има сериозно разминаване на интересите и очевидно там те първо ще се търси решаването на проблемите в един не толкова прост диалог. Предстоят ли преговори по ново търговско споразумение между Съединените щати и Европа? За сега няма индикация, че такива преговори предстоят след като беше провалено предишното, но предстоят разговори по проблеми като премахване на част от санкциите и митата, които бяха взаимно наложени, което беше безпрецедентно по времето на Тръмп, при хармонизация на подходите спрямо част от тези основни критерии за търговия по подходите спрямо Световната търговска организация, деблокирането на Световната търговска организация, която знаем, че нейният арбитраж, т.е. основната й функция, беше блокирана по време на президентството на Тръмп. Не на последно място налагане, данъчното облагане на големите компании, корпорации в сферата на дигиталните технологии. Да. А иначе по COVID-кризата какво си казаха евролидерите? Там какви са изводите? В момента цари някакъв хаос с ваксини, с неразбори, кой какво ще получи. Спори се допълнителните 10 милиона от Pfizer как да се разпределят. Там общественото мнение по-скоро каза това, което трябваше да се каже, че оценявайки, между другото, това наистина се оценява усилията на Европейския съюз да наложи единен, да предложи единен подход, който да осигури възможност на всички страни да получат вакцинация. В крайна сметка резултатите не се получиха особено обнадеждаващи, като тук проблемите са поне на няколко нива. Първото, естествено, е компаниите, доставчици на вакцини, голяма част от които не изпълниха своите ангажименти. Това създаде сериозен недостиг на ваксини в рамките на Европейския съюз. И в крайна сметка Европа наложи ли забрана за износ на ваксини, произведени на територията на Съюза, или не е наложила все още? Европа наложи нови критерии за износа. Като това, тук се имаше предвид преди всичко комуникацията с Обединеното кралство. Знаем, че там Борис Джонсън направи едно изказване, което взриви политическите кръгове в Европа, че Обединеното кралство е било толкова успешно в вакцинацията,
поради капитализма и алчността на местните производители, като тук се имаше предвид, че беше рязко ограничен износа за Европейския съюз на ваксини, произвеждани в Обединеното кралство, от една страна, и от друга страна износа на същите тези ваксини за трети страни на значително по-високи цени. И това, което Европейския съюз наложи като решение, да се забрани износа на ваксини от Европейския съюз към трети страни, в които нивото на вакцинация е по-високо, отколкото средното в Европейския съюз, което директно се има предвид Обединеното кралство, което е най-добре от гледна точка на вакцинациите в Европа. Сега Унгария била ускорила най-много. Да, няколко страни ускоряват, всички тези, които успяха да си осигурят достатъчно ваксини по заявките и алтернативни ваксини извън тези, които Европейския съюз. Като казвате алтернативни ваксини, цялата тая геополитика около ваксините, как ви се вижда? Руската ваксина вече взе главата на словашкия премиер. За мен е най-мекота формулировка, която бих могъл да намеря, тази битка на ваксините е нелогична, защото се оказва, че човешкото здраве може да бъде поставено под въпрос и да не бъде първи приоритет за сметка на геополитическите съображения, както се оказва в случая. И това е едното. И второто, разбира се, е как страните използват пък своите ваксини, това е обратна цена, за свои геополитически цели. И какъв е извода? Изводът е, че когато се сблъскваме, според мен, с една наистина глобална пандемия, глобален проблем, тогава решенията трябва да се търсят на глобално ниво. Въпреки че самата пандемия, тя предполагаше, тя логично водеше до действия в две посоки. От една страна, тя наистина касае всички и не може да очакваме всяка страна да разработи своя ваксина и да вакцинира гражданици само със своята ваксина, т.е. необходимо е сътрудничество. От друга страна, мерките за запазване на живота на хората предполагаха затваряне, национално затваряне. Те бяха национални, а не глобални. И тук се блъскат двата подхода. Да. А защо беше обърнато специално внимание на Турция по време на последния Европейски съвет? По няколко причини. Първата е заради проблемите, които част от страните от Европейския съюз имат предвид, на първо място Гърция, Кипър, а и Франция напоследък имат с Турция, и това предизвика сериозно напрежение. И на второ място от гледна точка на геополитическото противопоставяне, тук се има предвид на първо място с Русия. Между другото и Русия, и Турция фигурираха в дневния ред на този Европейски съвет. Но от коренно противоположна гледна точка. Когато ставаше дума за Русия, се говореше за санкции и за права на човека основно. Когато ставаше дума за Турция, се говореше за позитивен дневен ред, който да изглади противоречията между двете страни. Въпреки че, ако трябва да се прави сравнение, в Турция има, може би, сигурно няколко десетки хиляди Навални в затворите. Да. Какво е това? Двоен стандарт от страна на Европа? Вижте, тук наблюдаваме нещо, което се оформя като много ясна политическа линия. Тя беше поставена от президента Байден, но тя е геополитическа. Още от самото начало беше ясно, че той ще се опита да до голяма степен да реидеологизира отношенията на първо място с Китай, а също така и с Русия. И от тази гледна точка той изведе правата на човека и демокрацията като основни критерии. Дори, както знаем, се готви среща на върха, която ще бъдат демократичните страни от едната страна, които ще търсят решение срещу авторитарните режими. Големият проблем е, че правата линия на ценностите прави доста сериозни изкривявания в полето на геополитиката. Да. Като споменахте Китай и Русия, има ли вече някаква яснота Америка и Европа, дали ще танцуват в един и същи ритъм по отношение на Русия и Китай?
Това е наистина сериозен въпрос геополитически, който касае динамиката на международните отношения за един достатъчно дълъг период. Защото това, което в момента наблюдаваме между Китай и Съединените щати, това беше ясно. Тук става дума за борба за бъдещето, за доминацията в света между тези. Те направиха една среща в Аляска, която мина при доста остър тон, майче. Тя, както и срещата, между другото, на Борел пък с Лавров, дадоха друг сериозен нюанс на международните отношения. Даже не нюанс, крайно тежък отпечатък. Защото те дискредитираха диалога като средство за намиране на решение. На практика конфронтацията ескалира до степен, когато самият диалог, той не търси решение, се превръща в трибуна за взаимно отправяне на обвинения. И точно това се случи в Китай. Но говорейки за китайско-американските отношения, трябва да се има предвид, че те вече не са само в сферата на икономиката, инвестициите и търговията, те са всеобхватни. Те са вече и в политиката, те са вече в сферата на сигурността, в международните организации. Т.е. това противоборство, очевидно, и на въпроса какво делят, делят света. И от тук нататък изниква следващия въпрос. Къде са Русия и Европейския съюз при това деление, в тая конфигурация? Очевидно за сега Китай и Русия са тласкани една към друга, което изцяло отрича, между другото, доктрината Кисинджер по отношение на триъгълника Вашингтон, Москва, Пекин. А от друга страна Европейския съюз, след като заяви амбициите са да бъде глобален играч, трябва да се определи дали ще седне на втория ред на масата на глобалните играчи зад Съединените щати или ще развива самостоятелна външнополитическа линия. Като говорим за поделба на света, как си представя този процес Китай? Какво си представя, че ще постигне? Ако постигне превъзходство над Съединените щати, да кажем, в определени ключови области, как ще се възползва от това превъзходство Китай? Ще започне да изнася собствения си политически модел зад граница или какво? Това е, между другото, и ключовия въпрос. Това, което Китай предлага, той не случайно беше определен като системен съперник в политиката на Европейския съюз. Той предлага незападна, системна алтернатива, алтернатива на системно ниво на света. И тук е голямата разлика с Русия, която би следвало, между другото, да определя и нашите подходи. Защото Русия не предлага системна, тя предлага геополитическа алтернатива. И я предлага не на света, т.е. нейният подход не е глобален, а на отделните държави. Така че тук ситуацията в чисто стратегически план доста се различава. Но това, което Китай предлага е именно нова системна алтернатива, не западна. Като говорим за доктрината Кисинджер и сближаването между Русия и Китай, до какво би могло да доведе едно такова сближаване? Това сближаване, естествено, първо е продиктувано от общия враг, както се формулира, тъй като и двете страни имат сложни отношения, първо с Съединените щати, Русия повече, отколкото Китай, въпреки че Китай също напоследък има сложни отношения и с Европейския съюз. Но това не задължително е равноправно партньорство. Русия е с много по-сериозен потенциал в сферата на сигурността, но Китай, както знаем, има много дългосрочна програма за наваксване в тази сфера. А от друга страна, Китай икономически е доста по-силен, отколкото Русия, тъй че в перспектива Русия по-скоро би получила ролята на младши партньор в това сътрудничество, което не я прави особено щастлива. Тук има и чисто двустранен елемент, защото половината Сибир, може би, е подложена на много сериозна китайска икономическа експанзия, тази, който граничи с Китай. Да, там има едни области, които са много рядко населени, за разлика от гъсто населения Китай. Да, и между другото, разбира се условно, но в Русия е популярно това изказване, че от Байкал на изток
Сибир принадлежи търговски и икономически на Япония, а между Байкал и Урал на Китай. Да. Европа в цялата тая конфигурация къде е? От какво зависи дали Европа ще седи на втория ред или на първия? Европа издигна тезата за стратегическата автономност. Тя не беше случайна, защото първо при Тръмп тя се оказа много зависима и уязвима и политически, и от гледна точка на сигурността от Съединените щати. COVID-кризата показа, че е много зависима и от Китай, от гледна точка на веригите за доставки и така нататък. Така че покрай заседналия кораб в Суетския канал пак започнаха да говорят за промяна на веригите на доставки. Да, да. Тия вериги на доставките ще трябва да бъдат прекроени из основи. Очевидно това се очертава като сериозен проблем, но за да се реализира тази стратегическа автономност, има едно предварително условие и аз се виждам като реализация в три плоскости. Предварителното условие е единство на Европейския съюз. Никакъв глобален играч не може да бъде Европейския съюз, ако няма вътрешно единство, какво иска да прави и как да го направи. Т.е. ако не може да формира единни позиции по конкретните въпроси. От гледна точка на въоръжението? От гледна точка на сигурност. Питам, защото наскоро остана ясно, че британците ще увеличават ядрения си арсенал за първи път от студената война насам. От гледна точка на сигурността, Източна Европа гледа повече към Вашингтон, отколкото към Брюксел. Това е очевидно и това е допълнителна разделителна линия. Това, което се случва с Великобритания, безспорно тя търси своето ново място като глобален фактор, което би било изключително трудно за една самостоятелна Великобритания. Там тя по-скоро избра позициите на партньор на Съединените щати, в известна степен контрапункт на Европа в евроатлантическата връзка и също така много сериозно развитие на своя отбранителен потенциал, за който казахте. Но връщайки се към стратегическата автономност, аз бих казал, че тя означава на първо място еманципация. Еманципация политическа от Съединените щати, еманципация икономическа от Китай, еманципация търговска, ресурсна, извинявайте, от Русия. От Русия. Като еманципация не значи конфронтация, това значи сътрудничество без конфронтация. Ресурсна еманципация спрямо Русия през какво минава? През внос на горива от Съединените щати? Диверсификация. Течен газ и прочие. Не само от Съединените щати. Знаем, че и Близки изток има достатъчно амбиции за износи на втечнен газ и на новите газови ресурси. И тук по-скоро дори не е въпроса в количеството, а в начина, в нормите, в правилата, по които се осъществява това. Като заговорихме за горива и за ресурси, какво ще се случва със Северен поток 2? Има ли вече някакви ясни индикации от страна на Съединените щати, от страна на Германия, как ще бъде решен този проблем? За мен, честно казвам, въпроса не стои. Струва ми се изключено многомилиардна инвестиция, каквато е Северен поток, просто да потъне в морето, при това готов на 95%. Северен поток би било изненада, според мен, ако той не бъде приключен. Между другото и вчера, буквално, Блинкен направи заявление, че до изграждането на Северен поток зависи изцяло от компаниите, които го изграждат. Което отвори малко по-широко вратата. Друг е въпросът, че най-вероятно, след като бъде изграден, ще бъдат договорени между Германия и Съединените щати и предложени или наложени на Русия условности при самата експлоатация на Северен поток, които да дадат тези гаранции, които в момента се търсят от страна на Съединените щати. Самия факт обаче, че Съединените щати налагат санкции на европейски фирми и държави, по думите на канцлера Меркел, първо е незаконен и второ изглежда доста странно, че те се налагат на базата на американски национален закон за защита на европейската енергийна сигурност.
И ако Европа ще разчита за сигурността си изцяло на Съединените щати, в такъв случай ще трябва да се съобразява и с, нали, за това за еманципация говорим и за стратегическа, да, автономност. И все пак някак си по-логично изглежда Европа да е по-наясно със собствената си сигурност енергийна. Въпрос на конфигурации. Да. Да. Точно. Добре. На съотношение на силите. Добре, благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрав, желая успех. Благодаря. Дипломатът Любомир Кючуков, гост в Света е бизнес.